Ако искаш да отслабнеш бързо и лесно, гледай. Това видео е за теб. Щом видеото попада в фида ти, вероятно искаш да свалиш доста килограми за кратко време, по възможно най-лесния начин. Не се отчаивай от следващите няколко неща, които искам да ти кажа, защото накрая на видеото все пак ще дам решение на проблема ти. Първо, единственият начин за трайно сваляне на килограмите, това е системното спазване на хранителен режим и на тренировъчен план. Всичко останало са малки, бързи поправки, които не водят до трайни резултати. Освен това, свалянето на много килограми за кратко време е нездравословно, но свалянето на много килограми за кратко време от мазнина е и невъзможно. Човек има лимит на мазнина, която може да сваля, и този лимит се определя от много фактори, но най-вече от количеството мазнини, които има. Ако си 60 кг, искаш за 2 седмици да станеш 50 кг и тези килограми, които искаш да свалиш, да са мазнина, това не е възможно по естествен начин. Просто тялото има своите лимити. Ако е интересно, мога в отделно видео да дам една много добра формула, по която горе-долу точно се изчислява колко можеш всъщност мазнина да сваляш на седмица, в зависимост от собствените процент телесни мазнини. Преди да ти дам решение на проблема, ще те помоля да помислиш за в бъдеще да смениш начина си на възприемане на храната, начина на възприемане на себе си и всъщност да предприемеш трайни промени в навиците си. И все пак, ако имаш някакъв повод или някаква спешна причина да свалиш няколко излишни килограма, мога да ти дам вариант, в който можеш да направиш това нещо относително бързо. Пак относително спрямо твоите нужди, с относително малка щета за организма. Всяка прекалено голяма рестрикция действа изключително зле. Режими от рода на чай, плодове и така нататък не са умен начин да свалиш килограми. Мога да ти дам вариант как да свалиш относително бързо килограми по възможно най-безопасния начин за целта. Това не е най-безопасният начин да дългосрочен план и това не е добра идея за начин на живот. Ако ти е интересно, пиши в коментарите.